Надявам се няма да ми се разсърдите, ако ви кажа, че аз се вълнувам в момента, защото ви трябва да представя и бабугерската група на моя любим квартал Ураново. В никакъв случай не искам да влияя на журито. Ръководител на групата е Димитър Христов Драганчев. Броят на участниците до последния момент се попълваше и стигна 151 човека. Най-малкият участник се казва Антон Мирославов Ангелов и е само на една годинка и 8 месеца. А най-възрастната е моята стара приятелка Зорка Сандева Даливерска, която и на 81 години не спира да подпомага своята трупа. Браво! Ой, тая хубава млада невеста с хубави мамо, какви пендари, какви неща! Добър ден, скъпи съграждани! Добър ден на всички гости на град Симитли! Нека ви честитам 2006 година на поворота на всички отношения, да сте живи и здрави, весели и съспели. Тази година да бъде по-добра от всички останали, които са миляни. Здрави! Хайде сега, ритуала по посрещане на... Кажи да го дойде, какво да е на нас? А, с паричката. А, добре. Това е много голяма, много хубава тази кода. Ама така е едно. А, добре. Нека се реши и здрави. Thank you.
Ловци! Малкото меченце.